Ахой, хой, Юнги! Говори вашият капитан. Капитанска мазната брада. Ако не харесате този клип сега, не слезте долу и не завъртите една тежка пиратска плесница на този лайк бутон да се чуе така. Арр! Лично аз, капитан с гамазната брада, заедно с моят екипаж от чубани, ще се качим на вашият кораб, ще ви завържем гюле за кръка и ще ви хвърлим на акулите. Арр! Но наистина тази игра е брутална. И ако искате да видите още велики мореплавания и приключения, искам да напишете коментар долу, също така си включете нотификациите и без повече задържане, нека се качим на нашият кораб. Арр! България на три луни! Yeah. Златни пясъци отиваме. Трябвайте, огън! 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 Дарахме му енчелади. Тъй като ви гледам направо, ми се допи. Здраво! Екс! На здраве, Юнга! Първо бдира, после работа, чек. На здраве! На здраве, чобани! За здравето на черния дроб! Пита повече капитанско пиво! Аз съм някакво банане. Капитански глад! Алелелелеле! Много, много силно удря това чобанско пиво. Повръщани си! Ако изпарцава, държа си повръщаното в кофа! Да, бе, с кофата! Това е зелено, бе! Кво си яло, бе? Кво е това зелено? Точно близо може да пуснете котва, защото аз не виждам. А, има кокошки, те са ни заклет, бах. Има хитмаркер като в Call of Duty, човек. Кокошката KFC. Тук няма прошка. Господа, так става напечено много бързо. Имаме 15 метрови вълни. Откинахме се много пъти, бързо взимайте дъски. Бързо наводняваме се. Не, какво се случва? Втората пала. Вършна кофа. Под вода съм. Ясно. Мале, тук. Дигаме котвата. Дигаме въздух. Атлетичното ти тяло ще ти позволи да си стреляш. Как работят физиките на тази игра? Капитане! Ай, виждам ви под плат. Ото, това знаеш ли какво е? Егия, чубаните. Ще ме GPS се побърка. Трябва да само направи. Зави наляво. Направете обратно за мой. Сте 300 метра, завийте надясно. Баки за спа! Здравейте, приятели! Аз съм Никича Чубанската брада. И тук с мен са господин Скамаз Файс Скамазната брада. Баки дебелия морков, нашия капитан. Здравей, капитане! Капитане! Здравейте! Предлагам ви да ударим по една бира. Айде, за да не меричам на разни работи. Айде! За всички потопени кораби! Е, това е. Почваме да се набира и после отиваме. Да мачкаме скелети. Да мачкаме скелети. По-пода. Между другото, долу ще има линкове към каналите на тези пирати могъщи. Не дай се оригва в клипа. Вига ни извърдай меч, когато се бием с... Шива не става пистолети, братко мой. Та бира малко влезе резко, да ви кажа. Опа! Добре. Къде е нашия кораб? Тук засече. Приятели. Господине! Не сме пили доста. Чисто гледам, малко, че. Малко. 2-3 бири. 3-6 литра вино за повече. Така. Елате тук да говорите, за да вземете квеста си. Някак се пели ми никъд в носа. Пардон, пардон. Чакай, не мога да откинем вратата. Не може да влезем. Я вземи квест от тази чубанка. Здравей, чубанки. Размазваме с игри, бъ. Тя плакала до сега, защото не е истински пират като нас. Тук е един такъв скелет, от който си пием бира. Лата на кораба, Юнги, млади. Най-новият 2006, така. Къде? Къде? Как? Ще гръмне, ще чуеш. Кога? Натам! Ето го корабът, Юнги! Ето го! Давайте, хване! Айде! Здраве, коня! Ия! Цялата му прелест. С цялото ми уважение, капитане, обаче ако се качите на кораба, тропическата линия ще се скрие. Дай да говориш и ми помогни да се кача на тази стълба. Дайте така. Тук имаме кофи. Всички ли сме тук? Преброяване. Имаме да гърми в тавана. Айде, момчета. Да свалете платната, моля.
Добре. Аз се захвастам с Мейн Мастър. Предни това спредте. Оха. Те се вбиваме, обаче първо трябва да ги пуснем, а ето от тук. Така пускаме платната и те трябва да влезнат в вятъра, нали? Точно, да, виждаш го вятъра горе на къде. Господа! Светната игра, тали господин? Не, в уредията съм. Май, какво? Май съм в уредията. Да, ти стрелам. Да, нагоре, нагоре, нагоре. Не! Охчавам! Не! Господа, стрелам. Трябва и нова юнга. Изчупих си краката. Един е приключ. Не, ми се приключи оцето. Добре, задигаме въздух. Това е котвата. Чакай да идвам. Не, повече хора има на нея, толкова по-бързо я дигаме. Иначе е мега бавно, мега мудно. Идеално. Значи всички трябва да се наредим на котвата, за да бутаме. Е, става макара. Три пиратски сили. Арр! Тези платна. Отзад е тук горе, има други платна, които също трябва да се пуснат. Които са да, пак така. С макара. Добре, да, аха, това е за Мейн Мастър тук, ясно. Така, на долния етаж трябва да слезем и имаме карта. За пуливан, тук ни е картата, е това ни е кораба де-факто. Това ни е кораба, така. Ето тук, вляво, червените бурата са бурата с канонболи. Канони! Така ги наричам аз. Канони. Тук се набухайте тежко. Добре. Това са моите канони. Като се удариме или ни оцелят, тия дъщици, отиваш, два пирона. Не минава водата с тях. Добре. Тук се пиваш. Тук пиенето, като победим скелетите. Значи аз тук ще останам. Е, тук банани. Мога да дип тротвате банани. О, това ще вкараме един бутон. Ще заредим банани. Дайте по един банан да улиш. Така, забелваш бананчета. Забелваш пъгавката и жлюп. Тук имаме еквипмент някакъв. Добре. Така, отзад мога да си избереш. Всеки път, като стреляш долу от ясно, мога да си видиш мунициите и... Е, хубаво е от тук си ги зареждаш всеки път. Окей. А горе мога да си избереш, аз лично играя с помпичка, Бундърбъс, вместо пистолет. Бундърбъс. I have reach! Аз върна в тавана. Така, да се огледам дали има вражески кораби. Я да видим. Има вражески кораб! Къде? Вражески кораб! North East East! Къде? Дай да го гърмим. Лава на борт! Само не искам да се заредя този път на... Тато, нещо не. Те си трът, май. Дай да им гръмнем, един път да се знае. Не ми е заредено уредието. Добро начало. Гръмни го един път да се знае. Така, дайте да дигаме котвата и да изтепваме от тук, защото сме... Айде. Спим на ново място, сме най-голям. Добре, само да заредя тези уредия. Дайте, дигаме въздух. Помни тук. Дай. Ай, мъж, капитана. А, така, е. Балхален. Капитане, вие путете като за трима. Вие не бутате мен, аз само се подпирам. Пусне лак. Ясно защо се усеща толкова е. А ти ги гасиш, да не ни виждат ли? Да. О, те да, право, трябва да ги потопим. Добре, и аз ще помагам. Жлюп. Да, им сега фанали сме въздуха, ти дигнали се въздух път на тези. Дигнали се въздух. Значи, аз не виждам пред мен, няма да ги потопим, отиваме за черепи. Елате тук от капитанската ложа. Добре. Така. И гласуваме за вояж. Аз мога да сложа някакъв по-тегъв, ето този, той пак е за скелети и сега цъкате фън на него. Хайде. Кой ти хора цъкна? Твоя. Хайде, фиргаме нож. С силно положение. Така, сега опа. Някой трябва да цъкне Е и да ни каже на къде пътуваме. Долу на картата, да види къде сме ние и на къде пътуваме. Добре, отиваме долу на картата. Хайде. Аз се разхождам с някакво гюле. F. И къде трябва да отидем? И Е избери едно от трите и виж на флайерчето пише Last Spotted Hunting Twin Groves. Трябва да намерим острова Twin Groves. Mm-hmm. Аха. Също така, ако някой ни помага отвън, защото не знам дали се движиме към остров. От платната не се вижда нищо. Излизам. Не мога да хора картата преди някаква причина. Коя от трите, защото ми излиза три. Избери си която да е. И на трите трябва да отидем. И трите са опасни скелети, които ще ни дадат парички. Шекелчета. Аха. Значи имаме, търсиме познание скрито в черепи и кости. Нека си кати, мати. Последно видян. Аха. В Twin. Аха, добре, сега ще го видя на картата. То пиши ли ни имената? Насочваме се към гигантска скала, не знам дали. На къде? На къде да забивам? Наляво! Ляво на борт! Ляво на борт, бързо! Трябва да пусне много бързо кофа. Къде им пише имената на островчето? Да пускаме по кофа. Аха.
Не, не, мъхти се от нея, мъхти се, мъхти! Добре. То, пусти подкотва, а можем да дигнем. Дигайте въздух, аз търса някакви туинчета. Да, ако зумеш навътре, мога да им видиш имената, мисля. Добре, скажи ти туин къде са? Горе-долу. Никаква идея, те всеки път са на различно място. Отивай на руля. Трябва да намерим острова. Аз го търся в момента. Зумаут ни малко. Оп, ето кошто малко. Е така. Я давай наляво. Наляво, отиди при нашия кораб. Около нашия кораб някъде трябва да е. Така. Златни пясъци отиваме. Пиратски хора са стрима, че бъде някой стрима на златни пясъци. Оптин град, над нас. Значи сега трябва да скачим и направим Токио Дрифт. Господа, кораб, ляво на борт. Ляво на борт, кораб. Ляво на борт. Не е точно срещу нас. Форпикът ни след малко ще го посочи. О, шит. Гледай, спадаме се дясно. Не. Дясно на борт, всички. Аз стоям да карам качите след бързо на каноните. Хайде, почвам газ, почвам. Трябвайте, огън! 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 Твърво падение в целта! Порчам! Дарахме му енчелади. То как е живе? Силно е положение енчелади. Има дупки в кораба в момента. Дарахме им да си знаят, че ние отиваме. Да, проверете дали ние течем. Някой да слезе на най-долната фаула. Ти течем. Хайде. Това е мой фенер. Не течем. Страхотно, значи отиваме се биеме пак. Туин Гроувс, на къде сме между другото? Някой може да ми каже на къде се движим. Един на карта. Да, разбира се. Движим се. Нега. А вие сте на карта, добре. В обратна посока, трябва точно обратно да завием. 180 градуса. На саут ли сме? Ами аз ще трябва да направим един Токио Дрифт. Давай, пускай котва. Пушти гречката. Бате, пешо, пущай бита. Дай. Гледай сега какво става. Дръж се сега. Дръж. Ама ние буквално трябва да ме речката. Да, и сега дигаме. Тежък чирик, майка. Аз ще долу да погледам дали се насочваме на правилното. Добре, господине, вижте картата как е. Ще отвориме компасо. Добре, трябва да се завъртим още. Колко? Кажи ми на коя посока трябва да движим. На юг? На юг, на юг. Разбира се, да. Добре, въртиме, въртиме. Така. Кой? Само че... Може да имаме проблем ако посочи... Ако... Ако поемам точно на юг. Тъй като... Не, ще заобиколим малко. Ма камъни е. Ще заобиколиме малко. Аз дали да не настроим ако платнатата влезе да дигат въздух повече? Може, да, това е много добра идея. Добре, как го правим това всъщност? От... С макарите в ляво и дясно на борт. Добре. Остана само първата. Станахме ли по-бързо? Станахме. Всички са на макс, фулър чела да сме. В момента сме... Full speed ahead, boys! Давай, аз тук гледам с... далеко гледа. Има ли чубани? Има ли чубани в чата? Кой свири? Йо-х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 о-
му се допи. Здраво! Екс! Екс! Мелето ти спи. Малка! Почнах да карам с Гепард. Не ти препоръчам да стоиш на носа, така като си леко подпинал. А, нищо ми няма. Хепи аур! Хепи аур! Оп, завивам, виждам въдвърно, аз съм чисто глед момче, чакай да видя карта какво става. Така, да, трябва ни информация. Оп, чай, че малко залитаме, ама няма страшно. Оп, е са в ляво би трябвало да ни се падне острова. Мъничко ли, много близо ли? Да, мъничко остров, че много близо. Значи, трябва да поедем на изток точно сега. Добре, виждаме. Още един Токио дрифт, майка. Да дигне ли малко? Ако изнесете на мачтата, ще видите. Вашата цел. Ляво. Добре дошли в Deadly Groove. Тук времето е 6 без 10. Бурята е на мач. Приятен пръстен. Бурята е на мач. Маш ще влезем в буря, пичове, което значи, че трябва с кофе да гребем вода отвътре. Ще гребем вода. Ще гребем, ме. Холера ще хваним. Така, дали не го подмирахме? Не, пред нас е. Вашата цел си намиря, точно пред вас. Queen Grooves. Когато мисли, че сме достатъчно близо, може да пуснете котва, защото аз не бъдам.
Пада, а котва, котва? Пускам. Ооо, котва, бързо, бързо, бързо! Пуснахе! Ай, тук ще... Ай, тежки скелет има. Ай! Влизаме! Ударихме! Имаме проблем. Що? Загнездихме се в дъното? Господа, изчупих си краката. Мисля, че се ударихме и второто е, че като излезем, ако не сме се ударили, със сигурност ще се ударим. Ай, не сме се ударили, всичко наред. Не сме се ударили, няма теч. Супер. Значи мога да чупиме скелетрони. Да, само трябва да се резим малко патрулнеже. Господа. Аз влизам като чубанин. Тук не, трябва да любим всичките да дойде шефа им, нали? Да. Чубанска атака. Е, аз присъм. А, има кокошките, те са ни заклет брак. Има хитмаркер като в Call of Duty, човек. Май промяна. Аз съм с чипени крака. Кокошката KFC. Жлюп. Кокошка няма прошка. Въпросът ми е защо все още се чува кокошка. Ние направихме скана. Кокошки на острова. Някъде има каширан скелет. Някъде има каширан скелет по краса. Чувам. Да, тук може да си скраднем... Какво? Кенънболс. А, да, тук има кенънболс. И банан. Нека им банан да гръмне. Господа, ще хапна малко от банане. Да, да. Добре, тая музика е прекалено. Има някъде. Силна. Някъде трябва да има скелет. Да не от другата страна, от другото. Възможно. Тъмън това, търси. Как се чува скелет? Кокър. Кокър. Ето го, бе. Ева, бе. Приключи го. Браво, сега ще се почне да се разбори. Сега ще разбори сте в негови братя. Къде сте, братя негови? Оп, ето ги мисля. Капитана. Дайте му на капитана. Тя жена. Айде, кати, моите момичета. Аааа, препихаме с помощ. Пропознах си последния изстрел. Ай, те са с патрони. Ща си чава вкара един баран. Карвайте си банани, много важно. Да дигне бързо. Така, влизам и съм пешил комбото. Дайте на кат, хубаво. Още един се роди! Още един тег! Оу! Първо май да ги убием тези. Ой, ела, още! Покара. Всичко на соло! Кат е уръм! Ти на черепа на тая, бе? Някой взели го? Има два? Не. О, да. Един го взех аз. Ей, го е, кат. Ето ви другия. Ето го и другия. Ето ви го. За Юнга. Наше череп. Юнга, заповядай. Това е наше череп. Жлюп! Само тиваме си го качваме на корабе да се крие. Точно така. Се надявам да не ни хване бурята, която между другото е малко точно. Май, да. Хвана ли леко бурята? Значи, в момента имаме два проблема. Един проблем е бурята, втори проблем е, че сме почти загнездени. Ай, наистина. Ще трябва да дигнем въздух много бързо под нота. Да. Не можем да завием. Значи само назад. Трябва да избутаме къде е минималният демидж. Тия глави къде остана в капитанската стая? Ами изберете някъде най-шана, където шана никой няма да очаква. Значи долу прибират. Прибират е по-важно от черепите. Айде прибират, оставиха така. Трак. Един черп. Как се става? Десен бутон. О, има как избаран, се става? Оп, жлуп. Стана жлуп. Така... В такъв случай... Взех малко топчета от остров. Айде. Ще заради малко... Бирейшн. Добре, едната дестинация направихме момци, много сме велики. И взехме два черпа от една дестинация. Което си офертичка. Това ще ги продадем още бира за нас. Така, сега някой трябва да е долу, защото ще се блъснем жесток. Добре, аз качвам на руля. Блъснахме се жесток. Ау, долу е смърт. Как се правим с тази вода? Значи така, аз ще правим. Ти взимай кофа. Добре, аз ни насочвам към открито море. Трябва да дигнем платната. Господине, ето ти малко водител се криш. Благодаря. Платната са на макси ли? Трябва да ги вдигнем, да. Прекалено много са. Ще ни откъртят мачта тези ветрове. Тези тропически мусонни ветрове. Трати кофи! Слизат кофите. Господа, так става напечено много бързо. Бурята е много кофи. Имаме 15 метрови вълни. Не тук, Никич. Защото тук направо тук ще пак вътре. Ляво на борт! Пак те целиха. Стрелят ли някакви? Има вражески кораб ли? Не. Не виждам вражески кораб. Е, добре. Казвам ти сбор. Отворят си. Ако искаш, капитане, къде тичи този
Трябва да вдигнете платната, не виждам нищо, имам прекалено много вятър. Не, не ляво, бързо! Макс ляво! Макс ляво! Рече, не мога сам да копам водици тук. Да. Изправи, изправи. Добре, айде да видим какво е случило на този остров, искате. Ма чакайте, ми трябва да отидем на конкретно. Да, добре. Търса Runner Island. Някъде до нас ли трябва да е? На това посока сме? Ми точно обратната посока. Бива съседен остров от другата страна. Трябва да завъртим наляво и така ще направим един стабилен завой. Дай, държи го. Давай, Токио дрифт. Ду! Тежък дрифт. Сега се върнем да, към... Дай му. Само... Махета, копа. Това е моята какво исках да запия. Това нещо да с тия неща. А квестовете ли? Да. Е. Е. Господа, нашият свят е толкова красив. Нека всички изикаме арррр за нашият красив свят. Празен. Арррр. Арррр. Мириди петрони, за да мога гирме в ТВ на приятели. Да видим как е камеща. Между другото. В правилна посока, точно. Наистина, трябваше и аз да заредя патрони. Трябва сега, значи, трябва да преминем през Twin Grooves и точно отсреща е Rum Runner Island. Ние в момента право към островчето ли сме се запътили? Право към островчето, само напред трябва. Към малкото островче, което ще се блъснем в него или към това, което ни трябва? Към малкото островче, което се блъснем, трябва да го подминем и зад него е другото. Добре. Малкото, което се блъснем е това, от където идваме всъщност, където така. Бяха двете малки. Чудесно. Ще трябва асистенция, защото не виждам нищо от платната. Мисля, добре. Че... Аз си качвам тук на мейн мащаб. Може да... То ще трябва да ходим да точим вода, господине. Отдолу е пълно с вода. Ще трябва ли? Ай, добре. Да. Да бъде... Един само на кофа, защото дъжда не влиза толкова много дъжд. Добре. Аз съм на картата. Леко наляво. Защото сега звиваш надясно, на друга страна. Ой! Ай, за... Откина ли се нещо? Удари ни светкавица! Поправете кораба да ски! Чакай! Това е моята дъска! Добре, аз водата ще махна. Я видим сега как е картата. Добре. Сега... Перфектно! Дя, точно така завиваш наляво, още наляво. Още наляво? Да. Откинахте дъската! Още пак ти удари светкавица! Дай господине, поправиш, защото аз махам водата. Добре, гледам на картата. Така. Добре. Е, поправихме нашия корпус. Идеално, е сега трябва да изправиш още малко наляво. А, е това е, само поддържи този да. Ще се блъснем ли в нещо? Не, отиваме точно на правилното място. Точно до острова ти е много. Аз се зъм. Се качвам на мачтата. Надявам се да не ме удави светкавица. Това ще бъде много, много тъжно. Така. Добре. Цялата вода, не се... Виждам островът. Шитовете са огромни. Наистина. Не, не пълнат. Ай, светкавица не откина. Откина ли? О! Паднах! Човек зад борт! Не, не съм зад борт. А, добре. На палубата съм се счупен. Крак, два, три. Тук се случи от лудници, дами и господа. А, чакай, кофта ми е пълна. Е, само в ляво точно пред вас трябва. Дайте да поправим, мога да пускам бушта на котвата. Поправихме ли корпуса? Не знам. Не, не сме. Поправим. Давай. Няма котвата. Няма котвата. Откинахме се много пъти. Бързо взимайте дъски. Взимайте дъски. Къде са взимайте дъски? Бързо наводняваме се. Не, какво се случва? Втората пала. Върши съм вашата кофа. Давай. Бъдете моята купа. Под вода съм. И аз. Моля, тук е. Тук е вече потъне. Ето, тук става на Штойнга. Бързо. Той на втората такова вече има вода. Поправите. Бързо. Поправих всичко. Мисля. Дай, си свърнем водата. Давайте, схвърляте водата. Трябва ми въздух. Да, ще дигам. Трябва да вдигам въздух. Това беше такова съм. Две-три кофи сме. Опа! Две-три кофи и сме там. Мисля, че... Много са ефективни нашите кофи. Добре, аз се свъргам. Чубанска, но да. Така,
река, аз съм острова. Няма ли да си крабен? Корабер йоването. Добре, айде после. Крада малко дъски и малко топчета. Лезте с кените риони. Трябва да е за малко нещо тая игра, честно. О, тук попаднах на гангстери, тук е цялата банда. Видно е. We got you, пазим гърба ти. Благодаря за което. Аз се пазвам пищаки топът до капитана. Има гърма в главата. Бе, я стреш направя нещо. Прахте ли барвите за кенън болчета? Да, тук има дъски, мъски. Дъски, мъски. О, откинах трима с една атака, майка. Топ, една и блока, е. Това ли бяха всички? А, не, имаме още. О, проби се капитанчето. Капитанът се къпва. О! Амри, бе. Бум! Това така. О, трябва да имам банане. Банане. Не, не, трябва. О, бълваме такова, горе. Блоквам. Аз съм един. Добре, разсяко капитана, майка. Оп, Никичи го бери. Кута дрекча! Само един? Кой ли пусна? Само един, да. Този път. Хайде, чести да победа! Опа! Се вземи пасата за мега. Приятели! Корабът ти стои много странно, те разбира се пълнят с вода само. Пълнят с въздух, давай. Бързо. Тук чувам прасета между другото. Има. Его ето тича под вода, лад. Под вода. Вижи колко е бързо. Това е прасета подводница. Подводна прасета. Подводна прасета. Пара, че корабът ще дигне въздух. Как? Те дават ли месо? Не съм сигурен. Това е моето прасе. Прасето подводница е по-бързо. Скуба прасе, майка. Имаме три черпа вече. Не видим дали... Това малко прасе. Просто изчезна. Стана на шок. Но помпах яко топчета. Я ще радно помпам топчета, топчета. Оп. Дигаме котата. Дигаме въздух. Леле, колко е красиво. Много добра игра. О, бурята отново приближава между другото. Добре, последната ни дестинация за този клип е... А, той е съседния остров, пичове. В ляво. Сериозно? Някой да отиде да завие, аз го правим. Добре, трябва да завием на... Казвай ми колко трябва да завие, братко му. Ей, се разбивам в някакъв остров. Да, леко. Пускай котва. Тук ли? Това ли е острова? Не. Не, това не е остров. О, дрифта, дами и господа, изключително. На коса. О, само бака да не го удари. Острова ни се пада директно в дясно. Буквално в дясно, но далеч. Добре. Дигайте котва, мога да дигнем въздух. А, изправи фанго, изправи... Руля. Милото, рулята. Ето, това е думата, руля. Рулята, батка. Yeah. Изправена, мисля, че. Трябва да промените плотната. Трябва да ги втигнем, да ги спуснем или? Не, трябва да ги завъртим. Трябва да ги завъртите на дясно. Как ги завъртаме? На макарата, виж, е там в дясно. Друга страна, е това макарата. О, шит! Not like this! Едната я таковах. Едната я вкарах в правилна позиция. Добре, тръгнахме. Само кажете на къде завивам. Отивам. На дясно може ли? Лекичко на десна лица. Ами да, в дясно ми се пада. Острова зад тези скали. На Саут-Уест или на Уест цяло? На сега ще кажа момент, само да видя къде е. Не сме срещали вражески кораб между другото. На Норт-Уест, в момента е буквално само Уест. Аха, добре, почти издивихме на Уест, ето сега вече сме на Уест. Качвам се на мачтата отново, този път се надявам да не падна. Не си чупиш пекарата. Добре ли сме вече в тази позиция? Така, още малко давай дясно, ще ти кажа кога да изправиш. Добре. А това трябва да е някакъв голям остров. Изправи.
изправяме. Голям остров ли трябва да е това? Голям остров. Виждам го пред нас. Така. Трябва буквално да я костираме някъде малко по-напред, защото... Да. Против си, че ще се ударим в... Мам, сме се запътили буквално с нос в средата на острова, така че с малко ще така кога... Малко добре, или вляво или на дясно. Дясно на това, да? Не, много елегантно дясно. Елегантно. Супер, супер, супер. Да, задръжи така. Леко наляво, изправи точно. Изправи точно, ако изправиш на турбо. Ето. Ето това е. Къде се намират тези изроди? Юнгът, на кораба ли си? На кораба съм. Вече не съм. Вече не си на кораба, виждам това. Никичи, като дойш на носа и задържиш чарджа от тука, от носа, ще те бусне мега много. Добре. Така да е, атлетичното ти тяло ще ти позволи да си стреляш. Как работят физиките на тази игра? Не ме стрелите, капитане. Те не съществуват. Ето. Капитане. Вие сте магиосни. И достигнах почти до скалазната брада. Ай, виждам ви под плат. Ото, това знаеш ли какво е? Излезе ми го. Какво е това? Не! Знаеш твърде много. Е, ги на чубаните. Служи го на чубаните да го здравим. Чакай. До капитана. Капитане, капитане. Какво ви е морето? Оооо! Вашият... Вашата юния безревена. Ай, безцеремонна. В момента се намирам в... не много приятна обстановка. Къде се намирам, млад? Това е мърт, това е корва на потопените моряци. Дарахме една глава. Айде, ще спиш, майка. Взехме го този труден череп. Това е зелената сирена. Добре. Май ги взехме всички сите. Има ли още? Сите, това е. Сега отиваме да ги продадем. Шекът ще тира. О, това ме освободи. Жлюп. Хайде, нашият круиз бе готов. Чиргам се с черепа. Ние. Не може с черепа да се хвърлиш ме. Господа. Жабешката. Нашето плаване завърши. Успешно. Живично, почти. Бе. Значи... добре се получува, че доволен съм. Колко черепа набарахме? 4 черепа. Мисля, че да. Дали са 4? Не бяха ли повече? Да, всъщност са 4. 4 боса. Е, те по колко пара дадат за един такъв? Ами... Кефе, как така се напълна? По колко пара дадат? Не издържим. Искам парата да видя. Двата еднакви, ляво, които са някакви ефтинки сигурно, но този един изглежда някакъв... магически череп! Да, повече шекерчета! Как се пазарим? Аз съм човек в пазарението! Аррррр! Имаме два такива! Имаме два такива! Моля, че има е тук! Да с някои специални медикирани серии! Сега къде трябва да се прибрам? Сега, преди всичко, трябва да спием бира! Аррррр! Аутпост? Някакъв аутпост? Айде, капитане! Здраве! Юнга! Първо бира, после... работа е, чек. Айде, златни пят. Чакай, сложи златни пят. Айде, една бира, аз да ударим. Да айде. Ударим от земята, една бира. Айде. Айде. На здраве. На здраве, чобани. За здравето на черния дроб. Пита повече капитанско пиво. Его, до дъно, майка. Ох, ай. Отпуста, къде са? Оп. Его, турнахме го в лево. Пълен надясно. Пълен надясно. Опа. Трябва да дигнем котвата. Дигай въздух. Да стигнем до котвата. Опа, да. Едно бананче. Дайте едно бананче да попия малко. Не можем да захванем котвата. А вие, чобани, сте изяли си всичките банани. Аз съм някой банан е убил. Финански глад. Я дай някой банан да захапа. Алелелелеле. Много, много силно удря това чобанско пиво. Боръща ни си. Някой спарцава! Хлъзгаме се в нашето повръщо, да не може да... Ай, става зелено! Добър повръщ! Държа си повръщаното в кофа! Давай с кофата! Това е зелено, бе! Какво си ял, бе? Кое е това зелено? Мега Макдоналдс! Какво стана? Тръгва ли? Ей, движим се вече, хора! Хубаво, бе! Как
Паднах долу. Капитане. Бързо да поправи курса. Усетих как центъра на тежестта на кораба се измести. На къде? Наляво. Айде, пълен наляво. Пълен ляв на борт. Леле. Леговица майка. Ляво, ляво, ляво. Насочваме се към гигантска скала. Право пълен плотната. Допълнем плотната, така се че. Добре, аз насочих плотната. Пълен наляво. С песен виж, дали, изправи, изправи. С песни, с песни. Един път. Животът ми бъл. Блаженство и младост. Казахте песни, мисля, че е време. Не се уриквай така грозно, капитане. Мутиазвата. Ние сме кавали. Оркестър кавали. Жалко не оцелвам нотите. А между другото има галеон пред нас. Галеон пред нас. Галеон пред нас. Дясно на борт. Бързо завиваме надясно. Или ляво, можете да степим наляво и хвам да продаваме. Избор е ваш. Аре, продаваме. Дайте, не сме подготвили за битка още. Само че това не е остров за предаване обаче, знаеш? Лен. О, надясно. Пускай кофата. Дясно. Не. Пускай кофата. Зависва надясно като куче. Да, дигаме котвата и ги пълниме тия докато бягаме. Добре. Пълнете ги. Пълен десен съм задал. Дай, капитане. Бълдай. Пълнете ги, като и лагнета. Дай ми малко енчела да яс. Както ми повърна къде трябва да се движим. Добре, аз заставам на първото уръдие. Всички уръдия ли са заредени? Не. О, не са. Да изправим ли? Справи. Не, дай. О, имаме скоро. Примпомпахме ги малко. Си знаят. Виж, че кораба им потъва. Не. Потъва, потъва. По-голям галеон ли от нашия? Не, същия. Просто има скинче. Някой може ли да провери на карта на къде трябва да движим? Разбира се. Добре, трябва да завием леко. Ляво. Ляво на борт. Ляво на борт има огромна скала в момента, така че... Мога да се много. Някакъв GPS се побърка. Булевард само направи. Зави наляво. Направете обратно завой. Сте 300 метра, завийте надясно. И калкулейте ги. Така, завивам наляво, кажи кога да изправам. Добре. Оп, виждам го. Започвай да изправяш. О, точно пред нас се стара в момента. Пълен напред. Ти какво само минахме, направихме дежаво, токи дрифт, напълнихме ги с някакво гюлян да си си степим. Това е, няма да си знаят. Да си знаят, да стрит кредит. Няма какво се занимаваме с отрепки, тияме само да си знаят и стрелим. Това трябва да тияме. Да си знаят, че сме били там. Но тия там точно ни пълна за вода, е, защото не е дехте. Искате ли да забиваме кораба директно в острова? Така не, че трябва слизаме. Ай. Да не стане. Ой! Еми, трябва да го потопим кораба. Все пак. Толкова скелети бихме на такова приключение, поне трябва да го погребем. Стигаме на този кораб, си купим нов скин, сак. Обаче... А всъщност когато... Какво случва с нашия кораб, когато напуснем този свят? Би е погребан, така че по-вред ние да го погребем. Ай, изчупих крак и отидах при мъртвите. Значи всеки си взема по едно скелетче, се приготви да... Напуска корабата. Да депалитира. Аз съм при мъртвите. Като сме се пълен напред към острова. При вратата на мъртвите си изчах. Всъщност трябва да дадем малко ляво на борт. И те са 4 скелета. Вие откъде? 4 черепа. Кой ще стане си последния? Пълен ляв. Пълен ляв. Айде бре, отвари се врата. Искам си хода вече от мъртвите. Ще се забия в кея. Ще им съборим кея. А, така, влизаме. Яба.
перфектното парко място. Добре, добре сме. Перфектни сме. Добре, да си взема едното черепче. Я, искам да видя как скачам. А, може ли да спусна черепче всъщност? И вие ли сте за черепче? Да. Да. Е, ето е така разтоварваме, като крале. Там малко по тъй кораба, ама... Проблеми да. Бързо, бързо. Живи и здраве. Леле, леле, мале. Добре, искам да направя това чубанското изстрелване. Как го правя? Сега да предам този скамазен скелет, майк. А, кораба се движи сам? Да. Няма, няма. Нали взехме черепчето за какво мисля, че? Тръгва. Мисля, кораба си тръгва. То вижте, не кораба. Мисля, че се обиди. Не е така. Кораба вика, пичове, аз си тръгвам. Май тримата май взиме кинти от тая, нали? Да, да, да. Оп, кораба си отиде. Трак, да го прибра. А сега, кой? 300 кинти всак. Аз ще имам 5 бона, бе. Кораба. Е, вие сте богат. Добре, а дали имаш още един кораб? Така, още един. Но кога трябва да продадем тези черепи? Но на вещицата, която взехме. Къде намира? Едно островчето. Ага, на средния остров, ясно. Той верно се тръгне това. А останаха ли някакви черепчета още за продаване? Има, да, на окей, остана един. Бе, ти да го взема. Скоро бъдат, ти да си. Омага! Кораба минава, големият кораб. Дайте да му свирим. Търся тъжната песен на това. Шо как си отива? Добре ли си беше, корабче? Добре ти беше. Добре ти беше. Вие сте магиосник, той изчезна. И остана праднява водата, виж. Погледни. Да. What? А, не, някакъв човек мака там, някакъв моряк. Това е русалката, да. Къде е? Къде има русалка? Пуска предня от водата. А, наистина има много предня. А там има ли русалка също? Може ли я видим? Да, мога ти да се виждам. Я, къде трябва да разпоредим тези черепи? Абе, къде отиде други череп, който стоеш тука? Вие ги взехте? Да. Добре. Там приравнава вещицата, майка. Да. Ето тук. Мисля, че. Да. Ти ще пренайца кашпа. Яба. Още 300. Още 200. Кинти във всеки работа. Проблема е само колко пари да. Много пари да. Колко пара сте? С 712. А, 75 бона. Аха. Богати сме! С тези пари може да си купим, можеше и да си купим видеокарта преди няколко месеца. Ми добре, за благодаря. Промокод пакта! На видеокарта! Пакта тек! Ми това е май пичо, а? Готова ни е мисията, като че ли? Готова ни е мисията. Това значи само едно, трябва да запием. Аре в бара и да става на бара. Аз тим да видя само русалката набързо, защото. Мога да е русал, да знаеш. А, ако е русал, бягам. 2018-те. Да. Мога да е джендър. Джендър. Вие сте русал, господи. А, ретърн! Айде, матка. Мисля, че нямаме едната юнга изчезна. Не, другата юнга е друг остров. Който пива пива, който не пи, не печели. Тук съм на някакъв остров с прасета. Той се напи толкова много, че на друг остров се бъде. Той отиде на друг остров. След един добър ден на приключения. И малко пиени. Чубани. Гърма в тавана. И аз ще гръмна в тавана заради вас. България на три луни. Що светкаш? Силно положение се засили, Никич. Е така като парашут изхвърлям, гледай са гюлета. Е, що не мой свиргам. Приятели, това ще бъде всичко от този епизод на Sea of Thieves. Тук с нашия приятел капитан Баки Моркова. Ако искате, сега ще му взезе на балончица, като го се абонирате здравето за него. И за другата юнга може да се абонирате, а.к.а. господин скамазната брада. Скамазната брада. Абонирайте се за тази юнга. И ако искате още Sea of Thieves, припреснете лайк бутона, коментирайте и ни черпете по една бира. Аз бях Ники Чинош, ще видим съм скоро в следващия епизод. Ай, ай, ай! Ахой, хой! С лопатата там, катаман един път с лопатата.